Четиш ключове да няма. Няма нещо за това. Да. Тогава не съм по-добре. Чакайте. Какво става? Графиня е избягала. Какво? Не си. Няма я право да му кажа. Много. Къде е написано? Държах ти я заключата, нали? Реши да остана свободна, да не мислиш лоши неща за мен. Не сгреших. Един път Ирина е видял да тича към престъпището. Тогава бързо да потърсим. Защо е избягала? Се води си. Мамо. Моля те, Никото. Намеря. Търсете. Проверете всеки метър. Всеки сантиметър. Maria, sabeu que ele estava maior. Maria, sabeu que ele estava maior. Може би цял час. Място материал от бандата на Лупо. Както винаги, тя е вина. На Лупо. Вярно ли е, че изчезнала една прислужница, някоя си Мария? По-скоро не прислужница, проститутка. Да, красива, може да е съучастник. Отивам да си върша работа. Знаете, те ми се да мерно. Виждай, мълчи, да подигаме. Не знам. Щом новината стигне в парламента, ще стане скандал. Сенатор убит застрелян. Морено. Лоши времена за младата Никита. Да. Къде отиваме? Отиваме. Почакаме, а? Астика е и такава филен. И е 20% повече, а струва само 2,59. Мария, хотел съм ти 3 да ми пратя за пране. Прехове, ама ние нямаме нуждости, а само седим. Волях чисто много добре охай, страхотно и дори не струва много. За изпиране, тежест и икономия винаги ползвам скромно. До 30 юни до 10 юли минус 30% на всички периодни препарати, минус 30% за всички гладоледи с марка Алгида. Мотопед сума на 50 колически сантиметра за 124,90 на месец, 0% лихва, само Капу. Аз сме на консултацията на бързо да се отбавя. Партнер работи на принципа на замразяването. Едно нанасене замразява брадавицата отворена. Партнер – най-ефикасният и бърз начин за премахване на брадавиците. Довери се на номер 1. Довери се на партнер.